Никакво време нямаме, така че добър вечер на Ивелина Василева, която беше министър на околната среда и водите в миналото правителство на Бойко Борисов. Случайно ли сте избрали зеления цвят на роклята, с която да дойдете днес? Еко закачка. Любим цвят ми е. Добре, сега. Решението от днес. Решава ли или само отлага във времето кризата в Перник? Днес бе предложено решение на кризата в Перник. Това е решение, което ще осигури приток към, знаете, чрез водосбора на Белмекен, към Бели... Към Бели Искър, оттам Малобучино, помпена станция на Малобучино, изграждане на водопровод, който да обезпечи водоснабдяване в Перник. За тази цел ще бъде използвана като възможност за пренос и мрежата на София, на столична община. Инфраструктурата на столична община, на Софийска вода, която ще бъде платена, доколкото разбрах. Така е. Това беше изрично заявено и по време на заседанието, което беше проведено в Министерски съвет. Само да отворим една скоба. Това означава ли, че вода за софиянци ще бъде насочвана към Перник? Категорично не, и това много ясно беше заявено днес и в Министерски съвет, знаете, и в позицията на кмета Фандъкова. Софиянци могат да бъдат спокойни, те получават водоснабдяването от Искър и малка част от Бели Искър, но количествата вода, които са налични там, са напълно достатъчни да задоволят нуждите на софиянци години напред. Това, което се осигурява, е възможност тази вода да бъде преведена към Перник. Водата ще бъде осигурена, както казахме, с изграждането и на нова инфраструктура. Това ще бъде чрез помпена станция, където ще има и спирателен кран, който наистина да гарантира възможност и за спиране при необходимост. Но което е най-важно е, че това решение беше взето с мобилизирането на пълният експертен потенциал и на институциите, които имат отношение към темата, и научният потенциал на експертите в тази сфера. В този смисъл аз съм убедена, че това е най-доброто и вярното техническо решение, което да осигури водоподаване към Перник. Може ли да се застраши, защото язовир Белмекен е част от енергийната сигурност на страната. Хидросъоръжение, което участва в енергийната сигурност на страната. Може ли да се застраши пък състоянието и водосбора на язовир Белмекен? Само да припомня, аз в разговора с господин Костадинов припомних, че той е поръчено много нависоко. Там, доколкото разбрах, имало много сняг, който най-вероятно много сериозно ще се стопи пролетта. Но може ли да се застраши водосбора на Белмекен? Това беше разяснено и гарантирано от представители и на Министерство на енергетиката. Министърът присъства на срещата днес и на НЕК язовири и каскади, които увериха, че има достатъчно количество вода в язовира и в този смисъл няма да бъде застрашена работата и на хидроенергийните системи. Има ли гаранция, че водата, която отива до Перник, пак няма да изтече в земята? 90% чух, че са загубите в Перник и че всъщност няма да се получи пак подобно източване. Всъщност, стана ли ясно къде е отишла тази вода цялата от язовир Студена? Данните са за загуби по мрежата от порядъка на 75%. Изключително високи загуби. Причината за това е амортизираната мрежа. Знаете, че тя не е подменена дълги години, над 40 години може би не са извършвани сериозни инвестиции в мрежата на Перник и в този смисъл бяха предприети спешни действия от страна на правителството във взаимодействието с общината. Беше отпусната сериозна сума, чрез която да се осигури както спешното ремонтиране на участъци, където има чести аварии, така и осигуряването на рехабилитацията на пречиствателната станция за питейни води, с цел наистина да се гарантира работата на тези съоръжения. А иначе решението, разбира се, ще дойде, когато бъде реализиран
Троян и проектът, който вече е в ход. Знаете, че още август месец е подписан договор за безвъзмездно финансиране. Един проект на стойност 105 милиона лева, чрез който ще бъде осигурена рехабилитация, цялостна рехабилитация на ВИК мрежата на Перник, така нареченият воден цикъл. А как обаче, вие все пак сте бивш министър, как си обяснявате тоталната слепота на редица институции, които са допуснали водата на язовира просто да я няма? Защото течовете, предполагам, че не са се създали в последните няколко месеца. Просто я няма. Кой носи отговорността за това? В ареста седи Нено Димов, но той ли е единственият виновник за всичко това? Наистина е безобразно това, което е допуснато да се случи. И аз наистина нямам обяснение за действията на всички, които имат отношение, които са знаели за това какво се случва. Защото факт е и от документите, че индикации за намаляване на обема вода в язовира имало още през пролета и летните месеци, когато, разбира се, е можело да бъдат предприети мерки, за да се облегчи състоянието и тогава, още тогава да се ограничи подаването към индустрията, ограничаването на изпускането на водата за осигуряване на така нареченият екологичен отток. Т.е. биха могли да бъдат предприети навременни мерки, да, и действия. Поредица от грешки, слабости, и аз наистина не мога да си обясня защо е оставено тази криза да се развие до там, че едва всъщност ноември месец бяха предприети мерки и действия. Ако от индустрията сметнат, че водата от язовира, който цялото предаване няма да се сете как се казваше, но от каскадата на Пчелина, който е предназначено за индустриалната зона в Перник, ако тези хора кажат, че тази вода не ги удовлетворява, това променя ли по някакъв начин решението от днес? Държавата им предлага да им изгради 800 метра водопровод. Но ако те кажат, тази вода не ни харесва, искаме от Студена или пък от Белмекен. Разбира се, това е въпрос, по който трябва да се произнесат експертите и професионалистите. Моето лично мнение е, че има възможност за намиране на технически решения, дори качествата да не са необходимите. Би могло да се изгради пречиствателно съоръжение, така че да се обезпечи водоподаването към индустрията от алтернативният водоизточник. Да не говорим, че това, което излезе и в медиите, е информацията, че промишлените предприятия разполагат с разрешителни за водоползване и от самата река. Т.е. има алтернативни варианти за решения. Въпросът е да се работи за това, да се използват алтернативните водоизточници, а не водата в язовир Студена, защото наистина тя в момента трябва да бъде използвана единствено и само за питейни нужди. Случаят Перник може ли да се разпространи? Сега в Перник, скоро и в други градове. Шумен бяха 3 дни без вода. Направиха се там спешни ремонти, но подмяната и там на водопровода някъде чух, че щело да струва 60 милиона. Сега не знам дали цифрите са коректни, но това може ли да се репродуцира тази криза в други райони? В Ловеч също имат проблеми? Знаете ли, изнасят се данни за състоянието на язовирите непрекъснато от Министерство на регионалното развитие и благоустройството, от Министерство на околната среда и водите, и уверенията са, че независимо, че в някои язовири обемът на водата е под 50%, има предприети мерки и действия за осигуряване и на алтернативни водоизточници при нужда. Що се отнася до случаят в Шумен, аз мисля, че трябва наистина ясно разграничение да бъде направено, защото включително имаше спекулации от рода Шумен е вторият Перник и така нататък, но там става въпрос за ремонт на централният водопровод и ние сами видяхме и от репортажите по телевизиите в колко тежко състояние е тази инфраструктура. Да, и там не е ремонтирано в Перник години. Също има осигурено финансиране, има безвъзмездна финансова помощ, която е осигурена за реализацията на големият проект, така че просто трябва максимално бързо да започне изпълнението на тези проекти, защото факт е, финансови средства има и по оперативната програма, вече има подписани 12 договора с ВИК оператор, които трябва да задействат процедурите и да се върви към изпълнение на тези проекти, и самият механизъм, който и държавата
ще осигури със създаването на новият холдинг, също ще подпомогне стабилизирането на ВИК предприятието. Да ви попитам. Този холдинг всъщност няма ли да се създаде, както се притесняват от опозицията, един голям мастодонт с 1 милиард, допълнително от фискалния резерв, ако се не лъжа, беше 1 милиард, който на практика няма да работи качествено. Каква е гаранцията, която вие давате, че с създаването на този холдинг ще се подобри организацията и работата по управление на целия воден сектор, така че да не се... Защото пък стотици милиони се инвестират и в подмяна на водопроводи в други райони на страната и там течовете като че... В смисъл, загубите не се намаляват. Трябва ли да се отреже и в този факт, че ВИК-тата печелят от всеки кубик, независимо дали то стига до чешмите или до потребителите или по това в земята? Позволете да започна с оборването на едно твърдение, което се лансира и вие току-що споменахте, че реализирането на водните цикли не е довело до подобряване на състоянието на мрежата. Не е така. Аз мога да дам конкретни примери. Например, когато беше реализиран проектът за интегрираният воден цикъл на Габрово, загубите бяха намалени от 73 на 45%. По същия начин бяха постигнати сериозни редукции в загубите и при реализацията на други водни цикли. Добре, въпроса, се продължават да се губи половината от водата? Защото нуждите са огромни. Да, прави се много, но нуждите са много повече. И точно чрез този холдинг, който ще бъде създаден, ще има възможност от една страна да се стабилизира и да се подобри контролът и ефективността на сектора. От друга страна да се насочат и средства към така наречените критични елементи от инфраструктурата. Това е публичната държавна инфраструктура, централните водопроводи, пречиствателните станции за питейни води, които са държавна собственост. От друга страна ще има възможност да се осигури и подкрепа на ВИК дружествата, които изпълняват проекти чрез осигуряването на така нареченото собствено участие. Така че аз мисля, че това е добра стъпка от страна на правителството. Тя се обмисля от доста време. Експерти работят в тази посока. Целта е подобряването на контрола, управлението и постигането на ефективност на тези дружества. 500 милиона за язовирите. Къде са, питат от опозицията. Вашия отговор и за какво ще бъдат изразходвани тази също много голяма сума. То става 1 милиард и 500 милиона. 500 милиона за язовирите, 1 милиард за ВИК холдинга. Информация за това беше представена от министра на икономиката, включително и във формата на парламентарния контрол. Знаете, че целта при обезпечаването на този ресурс е да се извършат аварийни ремонтни дейности по язовирите, където има необходимо за това. Това е сложен процес. Започна още през изминалата година с подготовката на техническата документация, уверението на министърът на икономиката, че вече 182 язовира са с техническа документация или такава, която е в процес на подготовка, а ремонтните дейности са започнали вече и по някои от тези язовири. Това е целта, да се обезпечи доброто техническо състояние на язовирите с цел, разбира се, да не се допускат аварии и проблеми, които биха могли да застрашат и населените места, и критична инфраструктура, да не се получават разливи при високи вълни. За ВЕЦ-овете Бойко Борисов каза, че трябва да се ограничат до максимум водноелектрическите централи, които са затапили буквално някои от реките. Там има ли скрити тайни? Водноелектрическите централи са един въпрос, който наистина предизвиква притеснение, особено в случаите, когато те са разположени по поречието на реки, предизвикват проблеми с подприщване, с застрашаване на екосистемите. Това е въпрос, който ние още в първият мандат на правителството Борисов адресирахме чрез законодателни мерки, чрез ограничения, чрез забрани, за да не се допуска нарушение на екосистемите и
как кажа, вредно въздействие върху, върху реките в страната ни. Факт е, че в предходният период, по времето, когато и нашите опоненти от БСП управляваха, са издадени много разрешителни за водоползване, изградени са много водно-електрически централи. А това, което... на какви хора, в смисъл на системата Батко или... Ако говорите за собствеността на съоръженията, аз мисля, че има ли конфликт на интереси в някои от вашите колеги? Това е доста любопитна тема и може би... Имаме минута и половина. Да, можете по-детално да потърсите информация за това, за това, което знам е информацията, която беше публикувана в някои медии относно собствеността на съоръженията. Но според мен това, което е най-важно, е да се върви... наистина в посока прилагане, стриктно прилагане на законодателството, недопускане на нарушения. Добре. И разбира се, що се отнася до приоритетността на ползването на ресурса, нека да не забравяме, че първо и преди всичко това е и заковано в закона. Добре. Трябва да бъде осигурявано питейното водоснабдяване. Имаме една минута само. Затова много кратки отговори. Решихте ли дали да приемете предложението на Емил Димитров да му станете заместник? Говорихме с него. Аз, знаете, председателствам Комисията по околната среда и водите в парламента и смятам, че това е изключително важна позиция, предвид на това, че законодателният орган има изключително значимият принос по отношение на усъвършенстване на законодателството. Да. Така че поласкана съм от това, но декларирах пълната си подкрепа и готовност да му помагам, когато има необходимост от това, разчитайки и на опита си като министър, разбира се, и в парламента, за да работим заедно по важни теми и законодателни предложения. Но ще останете в парламента? Да. Последен въпрос. Какво е очакването ви за вота на недоверие? Ще мине ли или ще победите? Няма да мине този вот. Това е вот, който до този момент, поне това, което съм чула, разбира се, мотивите ще се запознаем, когато бъдат внесени, но той, според мен, не съдържа нещо конструктивно и градивно. Да. Единствено и само критики. Добре, благодаря ви за този разговор. Успех. Така се разделяме. Очаквам коментарите ви на Facebook профил Любо Огнянов. Само там може да сте сигурен, че отговарям аз. До скоро. We'll be right back.